Сега си хора. Отиваме към някаква страшна къща. Колко голям? Аз съм виждал и по-големи. Вау! Има бодли тук, внимавай, че тук има бодли. Не дам. Виждам оградата. Тук е. Не знаех, че има част от оградата, която е с решетки. Идвай. Снимам пътя. Дай се загубим. Честно ли бе? Вау, да. Снимам. Да. Изчакай. Има малко. Да се върнем да минем по правилния път. Да отидем без Соня, дето момичета така. Аз знам къде е къщата. Аз мисля, че къщата е наляво без другия път. Аз съм снимачът. Аз съм снимачът. Оттам е. Какво има? Търсим къщата. Къщата е за гости. Чаме да се пием малко ракия. Дай пет. Добре ли си? Добре ли си бе? Не. Май е пиян. Това къща за гости къде? Няма да ви кажем, това си е нашето скривалище. Чакайте. Да, от тук, в края е. Чакай бе. И от тук минах. Така ли? Ау. Не, това е грешния път. Братовче, чакай за тук. Къде е пътя към къщата, Иво? Къде беше пътя? По-надолу е. По-натам ли? Няма да минаваме от тук, Бодил. Да, аз минах преди малко без него. Оттам беше. Вижте, там има проход, вижте. Да, там е. Да, нали тук минахме. Не идвайте с нас. Вижте ко намерих. Холя, вижте ко намерих. Вижте ко намерих. Да. Да, от тук значи. Но тук, Иво, аз съм... Сега. Или оттам, не знам. Чекайте, Ти си играч едно. Аз съм играч, но аз не съм играч, аз съм... Ти си играч 3. Не съм играч, аз снимам. Аз снимам пътя да не се загубим. Вау! Готско! Снимай паяк. На го се варя. Снимай я. Братовчет ми с теб ли дойде? Чакай. Да. Бой, това е на къща. Да. Това. Давай, снимай. Къде е Снимай ваната. Бана. Чакай, ти на клип ли си бе? Да. Виж, снимай ваната. Има кръв. Не, това е просто оранжево приемство. Не, това е консерва вътре. Трябва да се връщаме. Да отиваме при другото скривалище. Окей, чакай. Чакайте, откъде беше пътя? Ето тук. Самуиле, дъпни се. Не ми трябва. Бързо, бегайте. Боно, марш. Пътула. Бягайте. Пътулката. Това е къщата на Лиля. Лай, още снимам да отидем през другата балога. Кажи му клипа. Не, да отидем при балогата. Нямаше да измъкнете. Защото аз имам Е, всъщност къде е той? Братовчеде, Къща ли? да видиш баш той ни. Да бягаме! Не им казвайте пътя! Айде! Само да не аз го паят. Ще направя на пауза.